съм го пуснал. Колеги, пред вас вече е треньора на Ботев Станимир Стоилов. Процедираме по същия начин. Първо коментара на господин Стоилов за матча, след което и вашите въпроси към него. Господин Стоилов, заповядайте. Първо, изключително важна, трудна и тежка победа. Стана едно истинско дерби. Двата отбора приложиха чисто футболни битки. Смятам, че матча мина през различни поврати. Първите минути ние имахме игрово преимущество и трябваше да реализираме не само един гол, а още поне един, за да бъдем спокойни. В началото на второто по време имахме известни трудности, ЦСКА превъзхождаше и изравни резултата, но след влизането на по-свежите футболисти на Тошко и на Мариян, смятам, че заслужено измъкнахме победата. Но пак казвам, стана една хубава битка. Дарик Радев. На какво се дължи това падане в играта в началото на второто полувреме? На гола, на подценяване? Той гола дойде, защото свалихме малко ритъма първите минути и след това бяхме доста объркани, едно 10-15 минути, но намерихме себе си, успяхме да развием до някъде хубави атаки и оттам дойде и гола, но казвам, влизането на Тошко и Мариян малко увеличи нашата комбинативност и оттам ЦСКА имаха проблеми. Според мен матчът можеше да бъде много по-рано решен, но ако някой може да даде обяснение за какво серията ни изгони в Флорея, или на Дуспата трябваше да го изгони, или след това на втори жълт картон. За мен не си позволявам да коментирам грешки, но то сега беше дошъл в най-лошия случай матча да завърши на равно. Не може да има се срещу Ботев такива тенденции. То беше нарисуван жълт картон, ако не си дал на Дуспата. Втори жълт поне. Вие изправяхте въпроса ми как ще коментирате Дуспата, защото вашия колега точно каза, че има негово мнение, но не иска да го споделя, и за Фолпоре за втори жълт картон при нарушение. 5 съдии са. Това е задача да виждат всяко прегръщане, всяко дърпане, така че щом се обсъди, мисля, че е била 100%. Поне така, с такова чувство останах на матча. Ако съм сбъркал, дай Боже, ако има Дуспа, има и червен картон. Казах, не може да има нарисуван втори жълт картон сам срещу вратаря, пак да ни покажеш. Какво да коментирам? За мен това съдийство беше дошло, за да завърши матча на рамка. А защо звъниха всеки време? Заради корнера, който беше наш отново, беше аут, той даде корнер и имаше протест от негова страна. Не го одобрявам това и не го толерирам. Пловдив дерби следващ. Сам казахте, че влизането на Неделев и Новогранов е раздвижва играта. Доволен сте от тяхното включване и това как тяхното появство от раздвижва играта на отбора. И втори въпрос, ще имате ли време футболистите за правенства или ще се концентрирате към следващия матч? И след като не си играл 2 месеца и повече двамата и влезеш така и успееш да участваш в повече комбинации и да завършиш гол, нормално е да съм доволен от тяхното включване. Естествено, аз добре знам, че и двамата не са готови не за 30 минути, а и за по-малко. Това, което те искат да са и това, което ние искаме, но в крайна сметка форсираме тяхното завършване, за да може отбора да изглежда по-добре. Казах, ако те бяха в отбора или отбора беше комплект през цялата година, смятам, че тези мачове, които загубихме, нямаше да се загубят, но в крайна сметка това е. Трябва да се работи и да се развиваме. Не виждам какви празненства, след като след 3 дни имаме пловдивско дерби, играчите трябва да се концентрират най-вече върху възстановяването. Тази вечер има достатъчно време да вечерят или да излезат където искат, но без да се отива на тържества, защото това веднага води до проблеми с възстановяването. Отбора на Локомотив има с ден повече от нас за възстановяване, така че аз лично вярвам разума на Делеев моите футболисти. В никакъв случай пък не искам и да бъда полицай. Стандарт следващ въпрос. Господин Стоилов, ние констатираме тези свирки съдийски срещу Ботев, то вече 7-8 мача, но ще предприеме ли нещо по-сериозно от страна на ръководството на Ботев? Първи въпрос, да не си оговорим само за съдийство. И втори, Мариян, Огнянов и Тошко Неделев имат ли шанс да бъдат титуляри в дербито срещу Локомотив? Първо, тази тенденция според мен още преди аз да дойда. През първия сезон имаше грозно ощетяване на отбора на Ботев. Преди аз да съм изобщо бил треньор, които имах възможност да наблюдавам всичките записи и продължава. Не знам защо, примерно един селян избърка в полза на Ботев или двама, да кажем, за да има някаква
как да кажа, да не мислим, че е тенденциозно. Единственото, което можем да предприемем, е да пуснем жалба и тя ще бъде направена срещу съдействието от ръководството, предполагам. А Тошко и Мариан има шансове да започнат титуляр в дербито, зависи в какво състояние са. Ясно е, че за всички е ясно, че и двамата не са в топ форма, но в крайна сметка добрите играчи трябва някой път да компенсират с повече майсторство и с повече футболни умения. Пак казах, стана хубава битка за двата отбора, това беше много важно. ЦСКА също и имаше доста силни минути, имахме доста проблеми, но не всеки ден така се печели срещу ЦСКА. Аз съм радостен, че нашия отбор се научи да печели дербито. От моето идване Ботев започна да печели дербито тук на собствения стадион. Така че това е една положителна тенденция, която играчите трябва да я затвърждават и трябва естествено да ставаме по-добри и по-добри в гостуванията. Но аз лично смятам, че тежко някой път човек иска от днеска за утре да се събуди и да стане най-добрия или най-силния. Така че времето и всичко ще промени и традициите. Все пак говорихме с футболистите, че този отбор има задача да променя историята. Знаете колко негативни резултата трябва да се променят с проблемите, които има Ботев през годините, и на тях също им тегни това бреме и напрежението им е повече. Затова според мен на моменти играта не е това, което им се иска. Но аз искам през играта, през добрите комбинации да се бележат и головете, а и да се печелят мачове. И Ботев и Бикол избитаха победи преди дербито. Вашето предаване е по-качествено срещу ЦСКА. Посятели сте някакво замайване във вашите футболисти преди мача с Локомотив? Да ви кажа честно, да. Искаме се футболистите да бъдат концентрирани, да знаят, че Пловдивското дерби е след 3 дни, им предстои сериозна сблъсък, защото Локомотив през тази година направи доста добри мачове и добри игри и ние трябва да отговорим подобаващо на този матч. Както отговорихме на матча тук на Христо Ботев и показахме футбола, който Ботев може да играе, и така трябва да направим и в ответния матч. Все пак знам, че и нашия противник ще е прекалено амбициран да вземе реванш за загубата, но в крайна сметка всичко е в краката и главите на моите футболисти. Аз ще се опитам с думи и така, ако трябва и на дет се казва, по-често да повтаряме излишни неща, за да може отбора да е максимално концентриран за матча. Други въпроси имате ли, колеги? Благодарим ви за вниманието.